Но това е една отделна тема. Сега ще поговорим малко за почита към другите. Една жена, основател на козметична компания, известна, казва така, има две неща, които хората желаят повече, отколкото секса и парите. Може би ще си кажем, има ли такива неща, които хората желаят повече? И то две. И тя казва признанието и похвалата. И получиш признание и похвала от другите. Повече, отколкото секса и парите. И в бизнес психологията все повече се осмисля значението на признанието, на ценението, на уважението от другия. И все повече се имат качеството на менеджери, лидери, които могат да почитат хората, с които работят, да зачитат хората, с които работят. Все повече се оценява от страна на самите служители не приличния бонус, който получаваш, или грамотата, която получаваш, или някакво леко повишение там в длъжността, ами отношението, уважението, това, че си ценен, че това, което ти правиш е важно за организацията, за компанията, за хората около тебе. Разбира се, това трябва да има някакви парични изражения и така нататък, но по-важно е другото. И вие самите знаете, ако работите някъде, част от един колектив, в който не ви ценят, а постоянно омаловажават труда ви, личността ви, приноса ви, дори да получавате добра заплата, няма да бъдете удовлетворени от тази работа. Така че това е една нормална нужда. Тя е част от естествените потребности, които един човек има. Ебрахам Маслоу в пирамидата на човешките потребности, нали, изборява основата са физиологичните потребности от храна, вода, сън, здраве, секс и така нататък. След това той говори за екзистенциални нужди, като подслон, безопасност, обезпеченост. След това говори за социални нужди, като връзки, общуване, привързаност, загриженост, внимание, любов. И след това идват престижните нужди, така наречени престижни нужди. Самоуважение, уважение от страна на другите, признание, ценене, постигане на успех и оценка на този успех от страна на хората, които са около тебе. И след това идват вече духовните нужди, които са себереализация, познание, усъвършенстване на характера. Въпреки че тази пирамида е била подлагана на критика и така нататък, тези нужди са ясни, те са неоспорими. Всеки има нужда да бъде оценен, признат. И аз използвам тук думичката почитан, почет, въпреки че тя че е малко така старовремска, но тя обхваща целият този спектър от отношение на уважение, ценене, зачитане на хората, които са около нас. Но трябва да кажем, че отношенията са двупосочни. Ние имаме нужда да бъдем почитани, нали така? Но ако искаме да бъдем почитани и се стремим да спечелим почитта на другите, много често можем да изпаднем в клопката на конформизма и да правим нещо, което другите харесват, да ни почитат и така нататък. Нещата в отношенията са винаги двупосочни. Ако искаш да имаш приятел, ти трябва да си приятел, нали? Ако искаш да обичаш, ти трябва да можеш да бъдеш обичан. Ако искаш да бъдеш обичан, ти трябва да можеш да обичаш. Ако искаш да бъдеш почитан, ти трябва да се научиш да почиташ. И затова ще говорим сега именно за това. Почитай другите, а не спичи ли си почитта на другите. Исус го е казал по следния начин. Както желаете да постъпват човеците с вас, така и вие постъпвайте с тях. Много простичко и ясно. Ако искаш да бъдеш обичан, обичай. Ако искаш да те ценят хората, цени ги и ти. И той по-надолу казва, не съдете, за да не бъдете съдени. Или давайте и на вашите ви си дава. И това е по-важното. Ние да изградим на гласата, на почет, респект, уважение. Има едно невероятно влияние на доброто, което се връща към нас. Ще има един кръг на доброто. Ако ние правим добро, рано или късно, то се връща при нас. И това не е защото има някакви такива естествени закони. Аз вярвам, че това е така, защото Бог е този, който благославя хората, които са добри. Но от друга страна пък има едни естествени закони. Какви са те? Ако аз правя добро, това добро ще повлияе на хората, ще се създаде една добра среда,
и ние ще бъдем по-добри един към друг и съответно аз самия ще се възползвам от доброто, което съм направил на другите. И така, няколко въпроса, в които искам да спрем вниманието си. Какво значи да почитаме? Първо, второ, защо, кои са основанията да се отнасяме с почет към другите? По какъв начин се изразява почитане? Какъв начин да изразяваме и накрая какъв е ефектът, резултатът от почитане? И така, първо, какво значи да почитаме другите? Казах, че използвам тази думичка почет, която е библейска, може да кажем. В Библията се казва почитай баща си и майка си. И думичката почет в Библията се отнася до хора, които имат авторитет някакъв. Тя се отнася също така до едно отношение към Бог. Бог е обект на нашата почет. Но се отнася и към почет към хората, които са около нас. И тя означава да ценим, да зачитаме, да оценяваме стойността на другите, да ги уважаваме. Какво почетта и признанието не са? Може да ги сбъркаме с ласкаене или хвалене или комплименти. Почетта не се изразява просто в думи, които казваме на хората, въпреки че един от начините, които можем да изразим почетта си, са думите, но да ласкаем, да хвалим, да правим комплименти все още не означава почет. След това, почетта не е любезност. Това, че си добре възпитан, любезен и внимателен с хората, все още не означава, че ти ги почиташ. Още почетта не е начин да начешиш егото на някой и по този начин да го манипулираш. Нали, може да... Тъй като всеки очаква да бъде ценен, да бъде уважаван, може да начешем егото на другия с хубави думи, с комплименти, за да може след това да го използваме по някакъв начин, за някаква наша кауза. Но това все още не е почет. Почетта има различни външни изрази, но тя е преди всичко отношение. Самите думи, жестове, на признание и така нататък, те са само... Те могат да бъдат много разнообразни и различни, но те са само външният израз. Един работодател може да се научи чрез упражнения да изразява външна почет към служителите си, но това все още не означава, че се е научил да ги почита. Истинската почет е нагласа. Тя е отношение на зачитане на другите, на личните му качества, на приноса му, а и на самата му личност. И само тогава, когато вътре в нас има такава нагласа, тогава начинът и на изразяване ще бъде ефективен. Хората ще разберат, че наистина са почитани. Ако наистина искаме да почитаме другите, тогава ще намерим начин. Ако наистина искаме да ги обичаме, ако наистина искаме да сме им благодарни за това, което са, тогава ще намерим начин да го правим. Но по-важното, това е тази вътрешна нагласа. Когато се опитваме да разберем почитта, може да кажем, че тя е... има два вида, може да кажем, почет и ценение. Единият това е реактивна почет, и другият е проактивна. Реактивна означава, че ние почитаме някого за какво? За нещо, което той е направил или е. Например, някой си върши добре работата и ние изразяваме оценката си, положителната си оценка към него. Някой е направил нещо за нас и ние заради това го почитаме. И това е много важно. Този тип почет трябва да има. Нали? Ако живеем с хората, някой работи за нас или просто работим с някой друг и пропускаме да изразяваме този тип почет за това, че някой е направил нещо за нас, за това, че е променил деня, направил го е по-хубав, тогава нещо с нас не е наред. Говорихме за благодарността преди две седмици. Но тази реактивна почет заради нещо все още не е напълно достатъчна. Може да почитаме някой, защото просто този човек има някакво високо социално положение или защото е велик в своята област. Почитаме някой музикант, актьор, писател, политик. Проактивната почет е почет, при която ти почиташ другия не заради това, което е направил,
Тя идва не от Него. Идва от кого? От нас, от мен. Това е моя вътрешна нагласа, която не зависи от другия. Какво той е направил, постигнал или какво не е. Така че ще поговорим за този тип почет. Не трябва да имаме в ума си, тъй като тук става въпрос за качество, което изграждаме ние в себе си. А не за ситуация, в която почета се изразява. Когато Библията говори за почета, тя набляга на този тип проактивна почет, да я наречем. Например, апостол Петър казва така: почитайте всички. Почитайте всички. Какво означава всички? Ами всички. Кои са тези всички? За неговото време това са били различните социални слоя. Били са различните етнически групи, които са живяли. Били са различните политически фигури. Били са различните религиозни групи, с които хората са се сблъсквали. Почитайте всички, казва той. И по-надолу той продължава: обичайте братството, от Бога се бойте, царя почитайте. И царя. Обаче, не само царя, в едно и също изречение той казва тези неща, което означава, че царя е хубаво, за какво го почиташ? Той има власт, авторитет, той е поставен да управлява. Дължим му почет. Дължим почет на всички, които по някакъв начин си грижат за доброто ни, правят нещо за обществото и така нататък, които ни крадат от данъците и заплатите. Дължим им почет. Но той казва: почитайте всички, няма значение дали някой има някаква позиция. Апостол Павел също казва: бъдете мили един към друг, като към близки роднини, с братска обич. И той казва: изпреварвайте се да си отдавате почет един на друг. Изпреварвайте се. Тоест, не очаквайте вие да бъдете почитани. И когато някой дойде и иска да ви почете, вие го изпреварете. И го почетете вие. Изразете почета си вие към него. Така че, какво е почета? Тя е ценени на другия, но не просто защото само той е направил нещо важно и значимо, заслужаващо почет. Ами защото моята нагласа и моето отношение към хората, които са около мен, няма значение какви са те, е нагласа на почет и ценен. Защо да почитаме хората? Това е втория въпрос. Думата почет, която е използвана в тези библейски текстове, означава, или глаголът почитам, означава оценявам. И дори на някои места, където е използван този глагол, и в гръцки език, от древността, и в Библията, той означава точно това: да оцениш състоянието на някой човек. Например, когато са ходили да принасят жертви, свещениците е трябвало да оценят, и в Стария Завет, където е използвана тази гръцка думичка в гръцкия превод, е същата дума, която означава почитай, оценявай. Тоест да почиташ означава да цениш толкова високо другия човек, че да се отнасяш с уважение към него. И почита е свързана с начина, по който ние оценяваме другите хора около нас. Защо? Защо е трудно първо да изразяваме почет? Ще ти кажа и след това ще ти кажа защо трябва да изразяваме почета си. Защо е трудно признаването и ценението на другите? Първо, защото ние имаме една естествена нагласа, за която говорихме още първата вечер, да се фокусираме върху негативните неща. Когато говорим за някой човек, ние обикновено не говорим за положителните му страни, ами за отрицателните му страни. Когато говорим за събития, които се случват, ние говорим за отрицателните страни. Когато говорим за живота, обикновено ние сме склонни да говорим повече за негативните страни. По отношение на хората, ние сме по-склонни да виждаме негативното. То много лесно се вижда. Исус казва: не гледай гредата, т.е. не гледай съчетата в коса на ближния си, а гледай гредата в твоето око. Ние обикновено гледаме гредата в окото на другия, така мислим, че има греда, а пък ние в нашите очи имаме някакви съчетства. Това е естествена склонност. След това, ние естествено сме склонни да омалуважаваме другите и техния принос. С какво толкова са специални? С какво толкова е специален? Да не би подена най-великия
музикант, художник или работник, майстор и така нататък. За какво трябва да изтъквам неговото достоинство? Той прави това, което се очаква от него, не е ли така? Върши си работа и точка. Няма нужда от някаква допълнителна почва. Или толкова сме усебени от себе си, че не забелязваме какво правят другите, не забелязваме техните плюсове. Още, ние трудно ни е да почитаме другите, защото дали съзнателно или несъзнателно ни е страх да не бъдем засенчени. Ако хвалим някого и хората започнат да го хвалят, тогава къде оставаме един или издигаме някого и изтъкваме достоинствата на този човек. И това е някаква ревност. Още може да не зачитаме и да не почитаме другите, защото не правят нещата по нашия начин. Или защото са ни далечни, непознати, като култура, социална група, етническа принадлежност, менталитет, те не са от нашите. И затова за мен те не са ценни и значими. И понякога, просто защото не сме се научили. Това е една неловка ситуация, в която трябва да кажеш нещо хубаво, нещо добро. И когато не си се научил, се чувстваш неудобно и мислиш, че може би ще изглеждаш фалшив. Защо сега трябва да отиваш и да се правиш на... много го цениш. Въпрос на начин на изразяване, на мислене и така нататък. Отново апостол Павел казва, нека всеки счита другия по-годен от себе си. Това е доста висок стандарт. Да счита и другия по-годен от себе си. Не знам дали тези автори библейски са били толкова големи оптимисти, че трябва постижимо, но аз мисля по-скоро, защото знаят каква е естествената човешка нагласа. Да подценяват другите и да подценят много повече себе си. Те са давали такива съвети, които са необходими и днес. Да се стремим да ценим, да оценяваме другите и повече да говорим за техните достоинства, отколкото за нашите. Добре, защо обаче въпреки всичко трябва да почитаме другите? Първо, заради стойността на всеки човек, стойността, която всеки има. В Псалм 8:5 стих се казва, че Бог е направил човека само малко по-ниско поставен от ангелите, със слава и почет си го увенчал, се казва тук. И тази думичка почет е същата. Всеки човек е увенчан с почет. Всеки човек има достоинство. Има невероятно висока стойност. Тази стойност му е дадена от Създателя. И да не цениш стойността на другия, означава да не цениш това, което Бог е направил в този човек и с този човек. Така че естествената стойност, дори нищо никой да не е направил, дори този човек да е по някакъв начин в много неравностойно положение, дори говорим физически, психически, има хора, които страдат, в неравностойно положение са, те пак са толкова ценни, колкото всички останали. Разбира се, един човек може да направи да има своя голям принос за обществото, много по-голям, отколкото другите, но самият факт, че той е човешко същество и е създаден от Бог, вече Бог е поставил върху него слава и почет, която заслужава да бъде оценена и зачетена от другите. И затова цивилизованите общества ценят всеки човек. По-нецивилизованите общества се освобождават от тези хора, които им тежат, но тези хора, които тежат привидно, те ни учат на най-висшите ценности. Да се грижим за тях, да правим живота им хубав, добър, защото те не са способни сами да го направят. Но това е една скоба. Стойността на всеки човек. Това е първата причина. И отново се обръщам към бизнес книгите. Лидерите, които успяват и са ценени, са способни да открият разнообразието от дарби и способности на хората. Обикновено ние сме много едностранчиви. IQ, коефициент на интелигентност или една от две-три качества, които са важни. И останалите, това е никъде дърник. Да, обаче,
Той не е некадърник, ами той е кадърен по различен начин. Той има друг тип интелигентност, друг тип способности и дарби. Обаче, ако ти нямаш тази настройка да смяташ, че хората са ценни, няма да ги видиш, няма да ги откриеш. А тези хора може да са много ценни по различен начин, от начина, по който аз съм ценен за организацията. Стандартният начин да оценяваш хората е много ограничен. Така че, точно защото не сме свикнали да ценим и почитаме, всеки човек с разнообразието от качествата, които всеки притежава, това ни пречи. Но самата нагласа, че всеки е ценен, е много важна. Намерих в книгата Еклесиаст от Библията един интересен текст, който показва колко подценяваме качествата на някой, който не е почитан в обществото. Имаше малък град, имал сина, мъже в него и дойде против него велик цар, да го обсъди. И издигна против него големи могили. Но в него се намери сиромах и мъдър човек. И той с мъдростта си избави града. Но никой не си спомни за онова сиромах човека, за онова сиромах. Тогава рекох, мъдростта струва повече от силата, а при все това мъдростта на сиромаха се презира и думите му не се слушат. Идеята, която дава тук Соломон, е следната. Той дава един пример, да покаже как един град, в който има един сиромах, сигурно абсолютно непопулярна личност, с мъдростта си е избавил, дава някакъв мъдър съвет. Той казва, да, обаче ние не ценим мъдрите думи на сиромаха. Казва някой нещо, кой си ти и го поминавам. Ами, може пък. Ключът да е точно тук, в този човек, решението на проблема да е точно в него. Ето това е една от причините, поради които е важно да почитаме и да зачитаме другите. Всеки е създаден от Бог с невероятното богатство на качества, характер, темперамент и всичко останало и заслужава да бъде почитан. И втората причина, това са библейски причини, за да приличаме на нашия Създател. Защото неговото отношение към всички отношения на почет, любов и уважение. Бог зачита хората. И Исус казва, чули сте, че било казано, обичай ближния си и мрази неприятелите си. Това е и нашата човешка нагласа. Обичаме хората, които са около нас, нашия кръг, мразим останалите. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тези, които ви гонят. И по-надолу казва, защото, за да бъдете чеда на вашия Отец, който е на небесата, защото той прави слънцето си да изгрява на злите и дава дъжд на праведните и неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правите ли това и бедниците? И ако поздравявате само братите си, какво особено правите? Не правите ли това и езичниците? И тъй бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Тоест, тук си говорим вече за ценности и качества, които са малко най-човешките. Нашия стандарт трябва да бъде малко по-висок от естественото. Обичам те, мразя те. Силно обичам и силно мразя. Обичам моите хора и мразя тези, които ме мразят. Политиката, в обществото много често е така. Да, обаче почитта към всички изисква наистина всички, независимо от отношението. Искам ще кажа нещо и за това. Как се изразява третият въпрос? Какво се изразява почитта към другите? Има някои неща, без които не можем да я разберем и тя няма да бъде истинска почет. Първото нещо, това е опознаване. Не можеш да почиташ другия без да го познаваш. И липсата на опознаване, липсата на познаване на другия, може да бъде причина за липсата на почет. Аз съм израснал в Асеновград, един град, в който все още в миналото имаше много голяма турска общност. И аз съм израснал във времето преди промените, както ми личи папелите си, да. Бях на 18 години, 19 години, когато стана промяната всъщност. И България стана демократична страна. Но преди промените, знаете, имаше негативно отношение към турската общност, смяна на имената и така нататък. Нас ни учиха на омраза към турците. Аз обаче
имах приятели, всъщност с един от моите много големи приятели, че с него се запознахме, като се избихме. Избихме се. Той ми спука тук устната и като видя, че ми тръгна ми тече кръв, се оплаши малко, спря и каза, виж тук, нали, тече ти кръв. И оттам той подяви някакво съчувствие така към мен. И аз бях готов да подарим да се бихме, разбира се. Но от тогава станахме приятели и той ме въведе в неговите среди, етурската общност. И аз започнах да ги ценя, да ги почитам, неговите приятели, неговото семейство, защото ги опознах. Но преди да ги опозная, не си мразихме. Това беше отношението. Много често, когато не познаваш някого, и сега, нали, бежанци, ние слагаме всички под един знаменател. Как ще го почиташ, уважаваш? Той идва тук да изнасили дъщерите ми, нали? Не искам да опростявам проблема, нали? Сигурно си има престъпност. Може би има някакво такова, някакви планове на за проникване на исляма и така нататък. Но когато не познаваш другия, той за тебе е заплаха. Той за тебе не е стоен, не е ценен, не е стойностен. Нека да убиваме. Няма значение. Така че опознаване. Второто нещо е приемане. Почитът се изразява в това да приемеш. Другия. Какво означава да приемеш? Ами може би най-добре ще го разберем, ако кажем какво означава да бъда прият аз. Как, кога се чувствам прият? Отивам в една среда, непозната среда, какво означава да съм прият? Няма да навлизам сега подробно, но това е така тесно въпрос. Чувствам ли се комфортно там? Хората карат ли ме да се чувствам комфортно или ме карат да се чувствам неудобно? Че съм различен, че не съм част от групата и така нататък. Помислете си, дали сте приемаща личност, последния начин. Имате ли приятели от различен етнос? Имате ли приятели от различни религии или атеисти? Имате ли приятели с различна сексуална ориентация? Имате ли приятели от различни слоеве? Трудно може да почитаме другите, ако не ги приемаме. Да приемаш не означава да се съгласиш. Аз мога да не съм съгласен с твоята вяра, нали? Защото моята е различна, или с твоето неверие, защото аз вярвам, как ти не вярваш, или с твоята сексуална ориентация. Но отношението на респект, уважение, ценение на личността включва приемане. Аз те приемам. Може да спорим за различията си, но не те карам да се чувстваш неприят и отхвърлен и мразен. Приемане. След това, почитта се изразява в положителни очаквания от страна на другите. Не натоварване с големи изисквания и очаквания. Нали? Има разлика, това създава напрежение. Аз очаквам ти да бъдеш добър, да бъдеш по-добър, да се подобриш. Ами очакването е, че ти не можеш да бъдеш по-добър. Че ти всъщност имаш потенциал да се развиеш и че ти се развиваш. Това е обратното на това да кажеш, нищо не става от тебе. Учители, родители и хора, които се занимават с управление на човешките ресурси, са го видяли със сигурност многократно. Когато имаш положителни очаквания, че този човек не може да се справи, тогава получаваш и точно това. Справяне, желание. Когато ти изразиш съмнение, че той ще се справи, намекване, недоверие, тогава много често получаваш точно това. Почитта означава доверявам ти се. Доверието може да е ключовата думичка тук. Исус казва на своите ученици, вие сте светлината на света. Вие, кои са те, борят се кой е първи, мошенници са от тях, някакви такива агресивни личности, като Йоан и Яков. И той им казва, вие сте светлината на света. Той им се доверява и им казва, ето, вие ще промените света с тези идеи, които ви дадох. Доверява им нещо, което, нали, ако вие имате идеята за такова грандиозно бъдеще, да създадете учение, религия,
Трябва да изберете най-съвършените хора, нали? Най-добрите и на тях да поверите. И пак няма да сте много спокоен, почна правят с това, което им дават. Той казва обаче, вие можете. И те тръгват и си повярват и те, че могат. И се променят. Обратното казвам е съмнението, недоверието, очакването, че другия ще се провали, че няма да се промени, ще остане същия. И това е нещо, което е смазващо. Това не е почета оценка. Още, как се изразява почета ми? Тя се изразява достатъчно ясно, видимо и недосмислено, чрез някакви жестове. Но искрени жестове, може да са думи, да кажем на другия, че го почитаме, че го уважаваме, че за нас това е много ценен. Да направим нещо за другия, което показва, че ние оценим. Но тук искам само накратко да вметна, че по-подходящия начин, когато искаме да изразим оценката си за другия, не да му кажем ти си много умен, или ти си много красива или красив, или ти си много креативен, или ти си много интелигентен и така нататък. А да му покажем как това, че той е креативен, влияе на мен. Твоята креативност ме заразява, запалва да ми кара да чета книги или нещо друго, да стана и аз по-креативен. Твоят вкус създава невероятна атмосфера и ни помага да си повишим и ние стандарти, да си обличаме или да си обзавеждаме къщата по по-различен начин. Тоест, да оценим другия означава да му покажем как той е ценен за нас, как той променя средата, променя нас и ни обогатява. Тогава, нали, някой просто ми каже, ти си много интелигентен и какво това? Завиждаш ли ми? Или комплексирам ли те? Ти разбираш, че си ценен, когато хората оценяват твоето влияние. И още нещо, още един начин, пети, да изразяваме почита си, той е свързан с това да запазим почита си в определени ситуации. Например, когато другия се провали, можеш да почиташ някой, който вече се е провалил. Да, почита означава, независимо от това дали другия се е провалил или не, дали е свършил добре работата или не, да продължиш да го почиташ. Това не означава да му кажеш страхотно свършена работа, което няма да е искрено и няма да е градивно и за него, но да му докаже, че ти продължаваш да го цениш и да го уважаваш, въпреки че той може да подобри работата си. Нали? Кое е по-важно? Добре свършената работа или нашите взаимоотношения? Естествено, има много деликатни моменти. Един мой познат ми каза, трябва да говоря с един човек, който не си е свършил работата, и от този разговор с него зависи дали ще остане на работа. Как да го направя? И каза, много трудно. Труден въпрос, не знам как да го направиш, но той трябва да разбере, че ти го уважаваш, че ти го цениш и че това, че може да не остане на работа, не означава, че го цениш. И когато си запазим почета в такива ситуации, ние с този човек може да работим и в бъдеще. Може той да направи нещо за нас, защото знае, че ние го почитаме. Още, когато срещаме враждебност, може да почитаме някой, който се отнася лошо към нас. В седмицата слушах в парламента разговорите около съдебната реформа, оставката на министъра, правосъдието. Един от лидерите на парламентарни сили, политическите лидери, говореше много агресивно и много обидно и много унизително за министъра. Аз пътувах в колата и слушах какво се случва и чух как министър отговори. И бях впечатлен, страшно впечатлен. Без никаква агресия, с респект, въпреки че на мен ми е трудно да уважавам личности, които манипулират, които изкривяват истината и така нататък. С такова уважение и респект, че бях просто поразен. И си казвам, че някой за ни слуша не знае. Няма как да не избере един от двамата. Този, който се отнесъл с почет и уважение, въпреки че срещу него има лъжи, манипулации, агресия,
И той отговаря така, че да не унижи другия. Без да му каже, ти лъжиш, ти манипулираш, ето ги фактите. Представи фактите, без да накърни достоинството на другия. Това е наистина нещо невероятно. Мисля, че това е християнство. И четвъртия въпрос. Какъв е резултатът, ефектът от ценението на другия, от почитта? Какво се случва, когато почитаме хората? Първо, ние отпушваме техния положителен потенциал. Гьоте пише така, ако се отнасяте към някого като това, което е, той ще остане това, което е. Но ако се отнасяте към него като към това, което би могъл и трябва да бъде, той ще стане това, което би могъл и трябва да бъде. Когато почитаме хората, ние отпушваме техния потенциал. Има един експеримент, направен в Сан-Франциско, преди години с учители, може би ви е познат. Викнали трима учители и им казали, вие сте най-добрите учители. Даваме ви три класа, които са най-добрите ученици. Ще работите с тях една година и после ще видим резултатите. Работили с тях една година, тези ученици дали наистина много добри резултати. Най-добрите в областта там, постигнали между 20 и 30% по-високи резултати в сравнение с останалите ученици в региона. След експеримента, след края на годината, директорът се правил учителите и им казал, трябва да им признава нещо. Вие ни обучавахте 90 от най-изявените интелектуално деца. Тогава учителите си казали, значи ние сме тогава причината за това те да бъдат толкова добри с 20-30%. И директорът им казал, не, и вие бяхте на произволен принцип изчерена. Не сме оценявали по така, резултатите. И какво се оказва? Че тогава, когато ти гласуваш на някакво доверие, цениш да му кажеш, ти можеш, действай, и те могат, и ти можеш да им помогнеш. Тогава човек дава като че ли повече от себе си. С нашето положително отношение отпушваме потенциал на другите. С положителното отношение, което Бог има към хората, им казва, вие можете да бъдете добри. Отпушва, разбира се, той ни променя, но това доверие е много важно. Второ, почитът към другите променя нас самите. Ние ставаме по-добри, защото виждаме добрата страна на живота. Когато се фокусираме върху негативните качества на хората, ние гледаме негативните страна на живота. Когато се фокусираме върху добрата страна на хората, тогава виждаме и добрата страна на живота. Една притча, в една притча се разказва за един възрастен човек, който стоял в едно село, на един път, по който минавали пътници, едно място в друго. И до този възрастен човек се спрял един пътник и казал, питал го, какви са хората тук? Добре или лоши? Той казал, защо питаш? Ами вместо си да живея от моето родно село и се търси място, но искам да се намеря едно хубаво място, където да живея. И възрастният човек питал ми, какви бяха хората, които живееха в този село? Той казал, о, ужасни бяха, завистливи, лоши, неослужливи и така нататък. Той му казал, ами те тук са същите. И човек си подминал да търси някой друг да живее. И минал някой друг и му задал същия въпрос. И казал, и аз така търси, къде да живея. Ами какви бяха хората там, където живееш? О, там бяха страхотни хора. Съседите бяха невероятни, услужливи, грижливи, внимателни, деликатни. И той казва, ми тук ще намериш същите хора. А когато се фокусираме върху добрите качества на хората, ние живеем по-добре с тях. Откриваме и живеем с добрите качества. Когато се фокусираме върху лошите, тогава преживяваме по-лошата страна на живота. И още нещо трето. Какъв е резултата? Ами действа заразно и променя културата, променя и средата. Споменах ви за дебатите в парламента и моето впечатление. И трябва да ви кажа, че аз бях заразен от отношението на министъра в оставка. И си казах, как ли бих отговорил аз? И какво би било моето влияние, отговора на моето влияние върху хората? Когато стана и отговоря агресивно, как биха се повлияли те? И обратното, ако мога така да отговоря в една такава ситуация, как биха се повлияли хората около мен? Лично аз бях повлиян. И съм сигурен, че част от хората около нас биха се повлияли от едно такова отношение на респект, на почет. За Исус се казва, че когато е бил хулен и охулван, той с хулване е отвещал.
На злото няма да повръща в сезона. Против с уважение и респект към всеки, независимо от това дали е пилат, дали е свещеника, дали е някой фарисей или някой беден човек. И това действа заразително. Може да се опитаме и да видим какъв ще бъде ефект от това да издигаме себе си, да търсим почет за себе си, да фокусираме вниманието на хората върху себе си и обратно. Да се опитаме да издигаме другите хората около себе си, да отдаваме почет на тях и да видим какъв ще бъде резултата в нашия живот. Може да експериментираме няколко месеца по един начин да живеем, няколко месеца по другия и да видим самите ние кога ще бъдем по-щастливи и удовлетворени. Но ако сме убедени, че това може да промени живота ни, тогава няма да даваме рецепти. Може по различен начин всеки да го направи. Събравя един списък с хората, към които трябва да на първо място трябва да изрази почет. Това са най-близки. Да им покаже, че ги цени. Да се направи един списък с хората, които не заслужават почет. И, но към които също трябва да се научи да изразява по някакъв начин почет. И това малко по-малко ще заработи у нас нагласата да се отнасяме с такова отношение на ценен, уважение и респект към всички хора, независимо какви са те. Така че погледни от добрата страна на живота. Това беше нашата поредица. Освободи се от негативизма, първата тема. Втората, бъди благодарен. Избери положителни мисли и чувства. И почитай другите. Надявам се, че тези теми поне малко ще ни помогнат да погледнем на добрата страна на живота и по този начин да бъдем малко по-щастливи в една традиционно негативна среда. Това си пожелаваме. Благодаря ви за вниманието.